Цаци! Цаци, разбираш? Кое е? Ристо, разбираш? Дома ли си, Цаци, разбираш? Влевай, Ристе, влевай! Ети сте отгоре. Добро, бе. Цаци, дек си разбираш, абе, ти знаеш ли ти? Аре ли си? Абе, слушай. Абе, петдената нема на голф, разбираш, луѓето се засекираа. И аз питам, дека е човека, викам да не се разболел, па те видам малко кафе ти донесех. Не, бе, Ристе, аз пратам по вестиците, вие нови конкурси много изневат, сакам за да е добра се приявам. Разбираш, ама нема никде да пише дека се трябва да дойш на голф колко идеме, ке се разпитаме тамо, цели окория, тамо они вероятно знаят, нали Санта Клос го вика, то ли разбираш. Да, бе, декато ти Арен ли си? Арен, носам ти кафенци, ти да си Арен, аз за тебе се секирах, разбираш. Ти да си Арен, кафе ти носам. Та знаеш какво кафе? Рито, чудо, свари по... извини, чек се, че сварам аз. И вие път простено ще биде от теб. Я не съм толкова стар човек, ти мене кафе да ми носиш. Нарали от пат, кога че иш, молим те портокалче, нещо чоколад с таква работа. Море. Кафе на стари човек се носи. Море, свари го това, не си пробал това чудо да видиш шо е. Свари го да видиш. Свари по едно кафе да видиш сега. Бито е, ти ще си добър сега, айде. Слушай, Шо? како лекте тия двете, а? Море, Цаци, ти трябва да довагаш по-редовен, трябва да видиш кой играме голф, разбираш. Губе се шлифо, разбираш. За шлиф сака континуитет. Ки изгубеш шлиф после како селяците, разбираш. Свари ли го, разбираш? Дай. Како нема да го стварам, јас сум организиран човек, разбираш. Море, ти у кој век живееш, разбираш? Добро, нели те е срам, нели виде на кафето тамо пишува како шо ти... Добро, бе, ја и ти се ще ли пиеме кафе, шо е се? Море, умре таа работа турско кафе, македонско кафе како селяците. Това знаеш како, ти изгледа не си бил на Шанзелизе, па не довагаш кога се шетаме на Шанзелизе, у тоа кафиште да видиш как. Там се пие капучино, бе, со макијато, бе, малко макијато, ке му турат малко капучино. У поголеми шони се служа, бе. Слушай сега. Разбираш, шо? Ја и ти, нели беме 2 недели у бечка школа одеме? Бееме 2 недели, ама изгледа не сме били у исто време. Ти изгледа околу Беч си по селата, изгледа си учил, разбираш. Това на шо личе, бе, да ти у кој век живееш, разбираш, аз стварно не знам. И шо да не бидел филджан или сакаш да кажеш? У поголема шолја се слуша това. Това е модерно кафе, не е како... Ами шо не кажа одма да го имам сега по 5 пати, че одам натаму нава? Поголема шолја, това да се не мало шлив, разбираш, това... Бог да чува, разбираш. Нема това колко изгубе континуитет и ни шлиф, има ни нищо нема, разбираш. Додуши они немаше и ко беехме тамо много ко играваме. Цело време. Шо направи, бе, Цаци? Идам! Шо направи, бе, разбираш? Ти нормален ли си, бе, разбираш? И па, нели ти ми рече у шолја? Ја една шолја имам дома. Сега да не ти ставам у нокшино, ти до Джоко комшит, па не чеше да давай, това и се разбраме. Хајде да заплакнам и аз и одма че ти донесам. Далеко е ова од шлиф. И од бечка школа. Бог да чува.